На герба лос или не, мишка? Още децата, следвайте децата, Ще успее ли колегата да си го изчисти това от гащите, да не ми е гадно после за него или? Дават се жертви. Не го мисли. Творческия процес, не скажи. За безкултурния това уважение към това, че баба му и дяда му са си дали всичко мило и драго, за да го има това, което имаме днес. Колко много не знам за България. Често ли си казвате подобно нещо? На мен ми се случва постоянно. Случи ми се и в Троян, където бях по стечение на обстоятелствата. От местните научих каква богата програма има по случай Успение Богородично, а за самия манастир знаех единствено, че там се е крил Левски и така на 14 сутринта, един ден преди големия християнски празник, отидох на служба. И какво да заваря, в църквата видях отец Методи Корчев, наш общ другар от Иерусалим. В момента виждате снимки и кратко клипче от едно велико пътуване, за което може да ви разкажа друг път. По естествен начин, знаейки разказваческия му талант, го попитах да разкаже за манастира и да заснемем. Колко ли други хора, подобно на мен, нямат представа какво богатство имаме в Троянския Балкан, но той ме насочи към архимандрит Стефан. Така започва епизод 1 от Опознай България, за да я обикнеш. Това се го прави. Как ние ще се трудим? Намираме се пред съборния манастирски храм, посветен на Успението на Божията майка, Света Богородица. Храм, в който се намира най-голямата светиня, най-голямото богатство на Троянския манастир, а именно нашата чудотворна икона на Пресвета Богородица Трояручица. С идването на която икона ние свързваме и възстановяването на монашеския живот по този край и възстановяването на Троянския манастир и превръщането му в третия по големина манастир в нашата страна. В храма всеки един, който дойде, когато влезе вътре, вдясно, на един богато украсен проскинитарий, може да види тази прекрасна икона, нарисувана преди много години на Света гора и пристигнала в България по волята на самата Божия майка, за благословение на всеки един човек, който и сега идва при нея с вяра, с надежда и с чисто сърце. Хиляди хора от цялата страна и от целия православен и не само православен свят посещават постоянно Троянския манастир с молитва, почет и благоговение пред Пречистата Богородица и нейната чудотворна трояручна икона. Стотици хора денем и нощем принасят молитви към Божията майка с милите и топли думи: Пресвета Богородица, помагай ни, знаейки, че тази наша чудотворна икона е един богат извор на чудеса, богат извор на Божия милост и изцеление по молитвите на Неговата пречиста и преблагословена майка. Затова можем да видим и всеки един ден такова голямо множество хора да идват при нея, защото добре знаем, че никой не отива да пие вода в един пресъхнал кладенец. А отче, може ли да споделите каква е историята всъщност за иконата? Как тя няколко пъти се опитват да я изнесат, а в крайна сметка отново се озовава тук? Интересно е, че ми задавате този въпрос точно пред стария престол от свети олтар на храма Рождество Богородично, който храм е бил построен през 1600 година и който храм е бил и първото жилище, да кажем, на чудотворната икона на Света Богородица Трояручица. Троянския манастир всъщност има много голяма история, тъй като учените твърдят, че той е основан през далечния X век, след което разрушен при превземането на българските земи от османците
и в 1600 година възстановен по волята на Пречистата Богородица. А това станало последния начин. В руините на древния манастир се настанили да живеят двама монаси отшелници, дошли незнайно откъде и неизвестни по име. След някое време, по път за българските градове от Татък Дунава в днешна Румъния, при тях се отбил за отдих от дългия път техен духовен приятел от Светата Атонска гора, който носил със себе си иконата на Света Богородица Троеручица, която била предназначена за дар за тези градове, където той отивал. След някое време, когато отпочинал и решил да продължи пътя си, недалеч от сегашното местонахождение на манастира, на Параклиса могилата, докъдето изстига всъщност литийното шествие на празника Успение Богородично, Което ще го видим утре. което ще видим утре. Така. Кончето, което пренася иконата, се спъва и пада. И тогава монасите разбират, че Божията майка за сега не благославя пътя на този монах с иконата. Минава някое време, случката се повтаря, той отново тръгва, кончето се спъва на същото място, отново пада. На третия опит коня се спъва, пада на това място и там умира. И пред монасите се явява Пречистата Богородична воля тази икона да остане на това място, сред дебрите на чутовния Троянски Балкан, за да може да бъде за укрепване на православния народ в тежките години на една чужда власт, за да може и много години вече след това, и след чуждата власт, и след тежките политически строеве и режими, всеки един човек в своите си трудности, в своите си изпитания, да намира в този Богородичен образ утеха, упование, да намира в Пречистата Богородица добра приятелка и грижлива майка. А пък ние, пак казвам, се намираме тук, където е бил първия храм, в който са приотили като в дом лъчезарния образ на Пресвятата, след като тя явила своята воля да остане тук, в Троянския Балкан, и от тук да благославя целия ни народ. Известен факт е, че Троянския манастир е бил много активно съпричастен към революционните борби, към борбите за освобождение на България от чужда власт, в борбите за нейното утвърждаване, за нейната независимост. И множество християни, жени, мъже, достойни синове и дъщери на майка България, дали живота си в манастира и в околностите му за свободата, утвърждаването на нашия народ. Според древната православна традиция, техните останки се покоят в нашата манастирска костница, където всеки един християнин може да влезе и с молитва да отдаде своята почет към тези достойни чеда на нашата прекрасна родина. Знаете също, че чест гостенин на манастира е бил апостола на българската свобода Васил Левски и ародякон Игнатий, който заедно с тогавашния игумен на манастира архимандрит Хаджи Макари създава единствения по рода си в България, може би и на Балканите, таен монашески революционен комитет, в който се включват манастирските братя и активно с различни дейности, съвсем не военни, без да влизат в открити сражения с никого, подпомагат както руските войски, така българското опълчение и както ще каже генерал Карцов след това, ако не бяха архимандрит Макари и троянските монаси, ние никога нямаше да можем да освободим Троян. На тях също можем да дадем почет в манастирската костница и в манастирския храм. Кратка пауза, в която искам да ви призова да се абонирате за канала и да споделите на близки и приятели. По този начин оценявате труда ми и така видеото ще достигне до повече хора. Благодаря. И ето така изглежда костницата на всички монаси, които са си дали живота, времето, силите и енергията за свободата на Отечеството. И за пореден път виждате как православието е пряко свързано с всички важни събития и
моменти от нашата българска история. Зад мен е залата Архимандрит Хаджи Макари. Едно прекрасно място, което създадохме преди години и където всички поклонници, гости на манастира, идвайки при нас, могат да влязат и да изгледат интересен филм за историята на манастира, да изгледат интересен филм за историята на чудотворната икона на Света Богородица Троеручица, която, пак казваме, най-хубавото и най-важно нещо, което имаме. И освен това, често в тази зала могат да се намерят интересни изложби, които са както на научни теми, така и различни произведения на изкуството. Затова задължително, приятели, които идвате в Троянския манастир, не пропускайте залата Архимандрит Хаджи Макари, която е винаги готова да ви изненада с интересна и занимателна изложба или прожекция на филм. Заповядайте. Най-великолепните български манастири. Светата обител Успение Богородица. Самата местност е пленително красива. Още преди да си вляза в манастирския комплекс, нещо ти подсказва, че отиваш в много специално място. Място, където страстните човешки ще намерят успокоение, където суетата на делничния живот е безсилна, понеже тук духът се извисява като твърдите планински хълмове, пасали манастира, сякаш да го предпазват и съхраняват. Възлюбени Господа, братя и сестри, Светата Троянска обител е едно благодатно място за духовен живот. Благодатно място, в което десетки поколения монаси в цялостната история на българския народ са се подвизавали и са дали своята духовна рамка за утвърждаването на православната вяра, за проповедта на Светото Евангелие и за благодатното извисяване на българската нация. А отче, един въпрос за късите гащи. Може ли, докато обикаляме, да вкараме като подтема? Късите гащи, приятели, са нещо страхотно. Но когато си на плаж, когато си на пазар, когато си в Kaufland, Lidl или някъде другаде, да не правим реклами на всички тия прекрасни марки. Моля ви, когато идвате в манастира, когато отивате в който и да е манастир, в която и да е църква, избягвайте късите гащи. Защото идвате на важно място. Избягвайте ги не заради мен, не заради него, не заради някой, заради Бога. Като знак на елементарно уважение. Обичам да задавам един въпрос. Би ли отишъл при президента по къси гащи и по плътник? Не, нали? А щом не можеш да си го позволиш пред президента, как си го позволяваш пред Бога? Още повече, че обичаме да се сравняваме с Запада и да казваме, вижте ги на Запад, вижте ги там. Ами, милички, никъде на Запад, в нито един храм на Запад, католически или православен или какъвто да било, няма да ви пуснат с голи рамене и по къси гащи. Защото това е уважение. Това е уважение към Бога. За невярващия, това е уважение към културата. За безкултурния, това е уважение към това, че баба му и дяда му са си дали всичко мило и драго, за да го има това, което имаме днес. И мисля, че това е най-малкото, което може човек да направи. Има и нещо друго. Ще кажете, жега, пътуваме и така нататък. На вас не ви ли е жега, само да попитам, да. Това не е важно. По-важното е, че жените спокойно могат всяка една да сложи една пола да метне в колата. Да има. Слизайки от колата, слага се тая хубава пола, влиза в манастира, излиза, сваля и така. Можете, всеки един от вас може да сложи един анцук в колата. Едно долнище, дълго. Слагате върху късите гащи, влизате, палите свещ, излизате, събувате и продължавате нататък щастливи пъти си. Приятели, не е трудно, стига да го искаме. Стига да имаме желанието да покажем любов и уважение и респект към тия велики и прекрасни места, които имаме. Не е трудно. И само като добавка, аз по абсолютно идентичен начин съм с къси гащи, но и попитах отеца, между другото, хайде да коментираме този въпрос. Той каза не, но аз, гледайки толкова много народ около нас, не се сдържах. Купих си подаръчета. Винаги гледам, ако имам възможност. Гледайте и вие, моето пожелание да помагате, спонсорирате по този начин монасите и да могат те да правят още и още красиви неща по манастирите. И като цяло
Преживяването, ако трябва да го оценя, беше 10 от 10. Сега има екопътека, която възнамерявам да посетя, която е всъщност, ето така ще ви покажа, и там горе. Така че със сигурност ще е симпатично преживяване. И сега, взимайки водата си и новозакупената броеница, тъй като моята е в София, минавайки покрай гробището, отивам нагоре към скит Свети Никола, което би трябвало да е ни 20 на 30 минути в прекрасния дивен Балкан. Тук петелче се чува и вече първите капки пот са факт. И ето какво още неподозирано, което никога нямаше и да разбера, че се е случило тук. Ето гробът и костите на Хайдут Велко, който е починал от раните си след бой с турците. И седя аз, любовайки се на... Само вижте как изглежда зад мен гледката. Потен и вече миризлив, вероятно, любовайки се на гледката, се сещам за нещо, което отец Стефан ми каза преди малко. Между другото, отец Стефан е 96-та година, значи една година по-голям от мен, но толкова мъдър вече. Какво ми каза? Ти, търсейки твоя път е различен. Твоя път не е като моя, като пътя на този, на третия, и не очаквай от хората да ти кажат това е така и така, това не е така и така. Ти каквото е за теб, Господ ще ти се открие. И ми даде пример с пророк Илия, как Господ не му се е явил с огъня, с светкавицата, с грамотевицата, а с тихия полъх на вятъра. И всъщност ти ще го усетиш в сърцето си, когато си на правилния път, когато делата ти са правдиви и когато това, което вършиш, е добро за теб самия и е богоугодно. Едно кратко клипче как изглежда Троянския манастир в покой вечерта. И каква красота се откри пред мен. Не бях влизал тук през деня. Тук има камък от светите земи. И най-вече искам да ви покажа ето това. Красота. Междувременно, зареден от разговорите и от посетените места, агитирах младежите вместо да се прибират в София да дойдат в Троян. Те намериха къде да спят и заедно с мен се насладиха на празника и на всички други дейности, които предстои да видите.
Народа е дошъл. Това е. Хайде, след ден и снимавате едно. Така. Крестом Твоим жителство, спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, повели православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, повели И по стара традиция, след края на поста, отидохме в най-близката механа, където ударихме едно мощно шкембе с много чесън, а след това посетихме националното изложение на художествените занаяти и изкуства. За съжаление нямаше как да останем до вечерта, когато има откриване, концерт и вече ателиета, където можеш да изработиш заедно с различни майстори и различни предмети, но имахме друг план. А сега сме на място при една дама, която се занимава с гранчарство и която ще покаже на нашия млад опитен заек в случая как може сам да създаде с ръцете си на автентично гранчарско колело някакъв съд. Да не те притеснява. А вие от колко време се занимаваш? Ти от колко време се занимаваш с... Аз се занимавам от, както се помня, дето казва, поради факта, че съм потомствен гранчар. Моите баба и дядо също са от на майка ми страната са занимавали с керамика, тъй като тук в района почвата ни е глинеста. И заради това се развива най-вече занаятчийството, за разлика от районите, където има земеделие. В тази почва всъщност трудно се развиват земеделски култури, но пък сме благословени от Господа да ваяме други красоти с майката земя. И това е типичната за този район червена троянска глина, местна глина, която всъщност след изпичане става с ето този керамидено-червен цвят, който виждате. Всъщност глините се наричат по начина, по който цветова се получава цвета след изпичането им. Добре дошли на всички в село Орешак и в гранчарницата на Роси. И ще се радвам някой ден и вие да успеете да се докоснете до магията на глината. И сега ще ви покажа по автентичен начин как с крачно колело някога са изработвали глиняните съдове, като след като сложим с удар топката в средата, с махово движение започваме да задвижваме гранчарското колело. Това знаете ли какво ще стане от него? Не е ли капачето в него? Точно така, да. Правим капачето на гърненцето. Като всъщност един от най-трудните съдове е изработването на стомна. Да примахнем капачето.
което след време, когато се повтвърди малко, ще ретушираме. И сега ще продължим с долната част на гърнето, като преди това ще мина през няколко форми, за да може да видите и други неща как се правят. Пробивам с пръстите си, може и с двата палеца, на който както му е удобно, и бавно и полека започвам да разширявам дъното на нашето изделие. Първо почваме от дъното, звука, който бива издаден, като след това, когато вече направим гърненцето, може да направим някакви декорации, примерно с една клечка можем да ето така. Може да направим и спирала. Спиралите по дъното на глинените изделия са най-интересни. Ако имате желание и сте тук в Троян или в околностите, искате да се посветите в тези хубави български занаяти, ще оставим координати, ще имате възможност да се свържете с Роси и съответно да се потопите в магията на нашите традиции. Нещо искате ли да добавите? Искаш ли да добавиш? Че сме в Орешак, в Орешак, в полите на Стара планина, Троянския Балкан. Много ще се радвам, когато дойдете, дори да не правите глинен съд, да се отбиете, да ви разкажем какво може да видите, къде може да отидете, тъй като има много скрити красоти, които си заслужава да видим в България, тъй като България е една прекрасна страна и ще се радвам да я опознаем всички заедно и да си направите едни прекрасни спомени от този район също. Всъщност не знаеш сам себе си, така че на себе се съединяваш. Така, дясната ръка слагаш тук, лявата с тази част на ръката, притискаш тук отдолу. Върти. Сега ще минеш с тази част на инструмента по цялата външна форма. Дигам си така ръката, за да можеш да виждаш, аз ще ти държа вътре ръката, за да си по-стабилен. Лявата вътре, точно. Ще успее ли колегата да си го изчисти това от гащите, да не ми е гадно после за него или? Дават се не го мисли. Творческия процес. Българския лов среща временни затруднения при преминаването. Ай, момче! Иначе виждате поредното благословено от Господа местенце, на което се намираме в нашата прекрасна родина. Между другото е доста дълбоко и става в скоци, както предстои да видите. Един по един. Ай, че ме е нападнала конска муха. Отласни се хубаво, кава и си готов. От тук много добре бе. Айде, давай! Снимам! Давай! На герба лоз или не, Мишка? Айде, Кирчо! Айде, готови сме. И моят призив към вас е следващата година или даже ето още тази, да пожелаете да дойдете сами да посетите този манастир, да си поговорите с монасите. Ето, аз имах възможност, разсъждавахме по дадени въпроси с отеца до мен и ето той ми каза неща, които със сигурност ще запомня за това дали семето, което ще порасне, какво ще бъде, дали ще бъде добро или ще бъде лошо. Имахме един разговор, който сега няма да навлизам в подробности, но използвайте мъдростта,
Не бъдете просто като едни хора, които идват, гледаш едни красиви стени, едни красиви църкви, няколко пъти се прекръстваш и излизаш. И комуникирайте с хората, опитайте се да извлечете някаква полза, някакъв смисъл за самите вас. За мен това е възможността да мога да прекарам 1-2 часа с отеца, той да ми разкаже, да комуникираме за история, за богословие. Това е смисъла. И не бъдете просто като едни мухи без глави, които просто посещават дадена локация, за да я посетят, ами опитайте се да я усетите в същината й. И ето, вместо да ходите, пак имахме един разговор, вместо да ходите макар че отеца каза, то не е лошо да се пътува, но няма, ще го оставя той да си каже репликата. Моето послание е: опознайте България, за да я обикнете. Отидете на всичките тези места, които си заслужават, вижте, разберете. Да, а пък моята реплика, както той каза, е: много е хубаво човек да пътува. Много е хубаво човек, ако има възможност да обиколи целия свят. Няма нищо по-хубаво. Аз казах за Дубай, за Бали, нали, тия мечтани дестинации на поколения българи вече. Да, окей, да, Дубай, Бали, Гърция и така нататък. Все някакви такива мечтани наистина места. Страхотно е. Обаче, глупаво е да се запознаваме с това, което ни дава света, преди да се запознаем с това, което имаме от дома си. А от дома си, в нашата мила, прекрасна родина, имаме невероятни места. Имаме невероятни места с невероятни истории, с невероятни хора, с невероятни традиции. Както и Александър отбеляза, тая вечер започва традиционния панаир на занаятите, който продължава 4 дни. Едно уникално явление, уникално събитие, където човек може да срещне не просто всичките народни занаяти, а може с ръцете си да се включи в тях, може буквално да изработи с ръцете си съд, който да постави от дома си, може с ръцете си да пипне, да усети, да преживее уникални занаяти, които са характерни единствено за нашата страна. А колко още такива хубави панаири, колко още такива хубави празници, чудни места има в нашата страна. Така че, скъпи приятели, дайте първо да опознаем родината, да обикнем родината и тогава вече света е наш. Слава Богу, живеем във време, в което няма граници, няма пречки. Сега се будиш в Виена, утре вечера може да спиш в Занзибар, никой не може да ти спре. Нека първо да познаем нашата прекрасна родина. Благодаря ви, отче. Радвам се, че имахме възможност да заснемем тези клипчета и очаквайте още от поредицата "Опознай България, за да я обикнеш".